И сега към темата за качеството на въздуха, който дишаме, и въпроса: премествани ли са умишлено измервателни станции у нас? Преди ден пред Националното радио министърът на околната среда Петър Димитров заяви, че има трайна тенденция за подобряване качеството на въздуха в цялата страна, като последните три години няма превишение на средногодишната норма за фини прахови частици. В ефира на Здравей България по нова адвокат Димитър Площаков, който вече има спечелено дело срещу екоминистерството, контрира казаното от министъра. И припомни, че по данни на Европейската агенция по околната среда през 2020 година заради нивата на фини прахови частици в България, живота си преждевременно губят близо 11 000 души. Ще накарам половин София и половин Пловдив да заведат искове, каквито аз съм завел за обезщетение. На снимката виждате разположението на станция Баня Старина през 2012 година. Това бялото нещо. Тази станция е преместена през 2013-2014 на съвсем друго тихо периферно място в едно кръстовище, което е абсолютно безлюдно. С аргумента е преместена, че наблизо щял да се строи транспортен възел на две нива. Разрешението за строеж е издадено 9 години след преместването на тази станция. Строителството му никога не е започвало поради силни обществен натиск.